Отец Василий, какво е мястото на Страстната седмица в православният календар? Трябва да кажем, че Страстната седмица има особено място в православния календар. Тя е извън Великия пост, защото е особена по своето съдържание и по това каква трябва да бъде нашата нагласа по време на тези дни, когато Христос доброволно е понесъл всички страдания, за които знаем, за да може да ни изкупи чрез тях от греха и от смъртта. Тя е особена, защото всички дни на Страстната седмица по един или по друг начин, най-вече в богослуженията на църквата и в исторически план, разбира се, свидетелстват за това какви са били всички стъпки на Христос към Голгота, на която Той бил разпънат на кръст, на който е умрял и след което знаем, че в третия ден е възкръснал. Църквата така е подредила всички дни на Страстната седмица, че всеки един вярващ човек да може заедно с Христос да извърви този път към своята лична Голгота. Само че тук мисля, че е уместно да кажем, че Голготата не трябва да е този стресиращ, отблъскващ елемент, особено за хората, които в 21 век сме свикнали да подреждаме своя живот в някаква по-комфортна перспектива. Голготата на всеки един от нас би трябвало да означава нашето личностно, лично такова превъзмогване на всичко, което опорочава нашата човешка природа. А ние знаем, че в себе си носим неестествени неща. Гордостта, например, и завистта не са естествени за човек. И да ги заместим с смирение и с любов към Бога и към човеците е необходимо да извървим тежък път. Стига само да се опитам един човек малко така да се потруди за превъзмогване на своята гордост и завист и ще види колко е сложно да се научи на това, което трябва да е, на смирение и на любов. А всички искаме да имаме мир в душите си, защото смирението свидетелства за мир и всички искаме да бъдем обичани и да умеем да обичаме. Затова Страстната седмица е особено именно с това. Заедно с Христос по пътя към своята Голгота, в която да разпънем този егоистичен, себичен, лош, трябва да кажем, човек, с когото не искаме нищо общо да имаме, и този наш вътрешен човек не винаги ни дава мир, за да може в нас да възтържествува добрия човек. А добрия е този, който обича Бога от цялото сърце и ближния както себе си. Защото любовта, именно любовта като добродетел, не търси своето и тя е мирна. И в нея има тази радост, за която всички ние по един или по друг начин се стараем, се трудим, гоним се, а всъщност трябва да си признаем, особено когато останем един на един със себе си, че радостта идва само тогава, когато човек по някакъв начин е в мир със себе си, в съгласие със себе си и разбира се с ближните. Все още много хора не знаят съдържанието на израза Страстна седмица, всъщност означава седмица на страданията Христови. Какво съединява и превръща в едно различните дни от Страстната седмица? Страстната седмица, името Страстна идва от старобългарската дума страст и това означава страдание. Затова всички дни така са сложени под едно общо заглавие. Страстни, защото, както казахме, в тях Христос ден по ден е преживявал всичките си страдания. От предателство до чрез оплюване, поругаване, съд и кръстна смърт, убийство, в прекия смисъл на думата. И всичките тези дни в едно ги обединява именно Христовите
страдания, за които казахме, че те биха били смислени, ако ние ги преживеем в полза на своето личностно връщане към своята изконна природа. Защото със своето идване, както се пее в едно църковно песнопение, със своето идване в света, Христос, бидейки Бог, променя човешкото същество и го присъединява към себе си и от всички вярващи човеци прави едно общество, което живее по други закони, по закона на любовта. Представете се, ако в света сега тържествуваше закон на любовта към Бога, а това предполага надежда към Него, това предполага вяра в Него като в живот и в истина, и другия закон на любовта е любовта към ближния. Представете се, че ние живеем в свят, в който имаме отношение към ближния, както към себе си. Това би трябвало изцяло да промени целия свят. Света на Христос се определя в общността на вярващите. И там, където хората, вярващи в Христос, се събират, би трябвало този закон да тържествува. Това е Христовата църква, в която ние се събираме, и за да се научим на тази любов. Тези две заповеди на Христос, обичай Бога от цялото сърце и ближния като себе си, би трябвало изцяло да определят какъв трябва да бъде човешкия образ, за да може човек да бъде истински. Как християнинът и не само той трябва да се преживее тази седмица? В тази седмица християнина би трябвало наистина да, осъзнавайки своята отдалеченост от Бога, осъзнавайки липсата на любов в своето сърце, което би трябвало много да го притеснява, да се научи поне малко повече да обича. И всички дни така са подредени при Страстната седмица, че всеки един би могъл да напредни с помощта на поста, който църквата предлага, с помощта на богослуженията, които всеки ден в църквата свидетелстват за Христовите страдания и следователно за нашето израстване, с определените евангелски последования, които църквата ни предлага като учение на самия Христос. И всичко това не може на един внимателен човек, който е отворил себе си, за да слуша Бога, всичките сетива е отворил и да го приеме в своя живот, не може да не се случи тази промяна. Всеки път, когато ние започваме да съзерцаваме истината в Бога, която свидетелства и за нашето място в този свят, всеки път това ще ни променя по един или по друг начин, в зависимост от нашите характерни черти, към това, към което ни призвава Христос. Разбира се, много хора са свободни да не го правят това нещо, но трябва да знаем, че нашата свобода определя и нашето битие. Ние сме свободни да избираме доброто или злото, истината или лъжата. Но всеки един от нас би трябвало да е наясно, че неговия избор, именно неговия свободен избор, ще определи цялостното му битие, т.е. целия му живот. Затова трябва да сме много внимателни как живеем, кого слушаме и с какво култивираме себе си всъщност, каква култура възприемаме на живот. Какви събития се предвиждат тук в Духовно-просветният център до края на седмицата? Духовно-просветният център специално при Страстната седмица няма нагласи за някакви специални събития, защото всичко даваме на службите в храма, за които казахме, че те са специални, и цялото внимание на вярващи би трябвало да бъде насочено към своето лично покаяние и към участие в богослуженията, които както ни издигат към Бога, така и ни обединяват помежду ни, а това е един от признаците на нашата любов един към друг. Но трябва да кажем, че през цялата седмица нашия център, както винаги, и срещу големите празници, е обявил едно набиране
на средства и на хранителни продукти, за да можем да организираме специални тип пакети за хората, които са в нужда. Които средства или храни могат да бъдат през седмицата до Велика събота донесени тук и след това нашите доброволци ще ги разпределят и ще ги раздадат. Всяка година ние организираме по около 250-300 пакета, в зависимост от това как хората са отговорили на нашия призив.